Поздравление за това, че учителите са в акцента на темата. Можем ли да променим нещо в системата без учителите? Звучи като риторичен въпрос. Не можем. Всичко започва от подготовката на учителите. Ние трябва да знаем, че винаги промяната в образователната система започва от учителите и това имаме относителна доза увереност. Другото, което не можем да прогнозираме, но което имаме относителна доза, относителна увереност е на какви умения трябва да готвим децата. Колкото по-специализирани стават знанията, колкото по-голям става обема на знанията, парадоксално повече расте значението на базовите умения, базовите компетентности. От една страна, от друга страна знаем, че трябва да имаме новите уменията на 21 век. Четири неща трябва да подчертаем като промени в образователната система, които можем да очакваме и които не могат да станат без учителите. Едното е обучението за дигитални умения. Правя разлика, разграничение между обучението за дигитални умения и обучението чрез информационни технологии. Всички ще бъдат дигитални ползватели след, ако не днес, то след десетилетия или малко повече. Разликата ще бъде между дигитални създатели и дигитални ползватели. Неравенствата ще се предопределят от това. Това дали ще бъдем развита или развиваща се държава след 20 години, ще зависи от това дали сме минали успешно през процеса на още по-мащабни дигитални трансформации, които предстоят. Стартирахме програмата Старт за IT кариера преди близо 2 години. Разширяваме тази програма, увеличаваме дела, броя на паралелките в специалности в областта на информационните технологии в системата на професионалното образование. Увеличаваме приема по професионални направления информатика и компютърни науки и компютърни системи в системата на висшето образование. Стартираме голям проект по оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж. Една от дейностите по този проект ще бъде за компютърно моделиране още от първи клас. Ще стимулираме по линия на дейности по интереси, които ще финансираме до година от държавния бюджет. Имаме отделени 25 милиона лева допълнително бюджета за 2019 година за финансиране дейности по интереси, дейности в областта на информационни технологии, освен това, което ще финансираме по проект. Втората промяна е свързана с обучението чрез информационни технологии. Няма съмнение, че информационни технологии променят живота ни, променят и начина, по който децата учат. Ние не можем да си затворим очите за това. Има училища, които са пробвали двата модела, да забранят електронните устройства и след това да ги разрешат. Факт е, че когато са ги разрешили, са констатирали, че образователните резултати са по-добри, че децата учат по-лесно. Това не е трудно за обяснение, не е трудно за разбиране. В тази връзка, това, което правим със същия този проект, до година ще създадем тази платформа с отворено образователно съдържание, електронни ресурси, които да бъдат безплатни за ползване, включително такива създадени от учителите. Ние трябва да подготвим и мотивираме учителите да създават електронно съдържание и това ще бъде една от дейностите, една от целите на този проект. Включително и ще има малко допълнително заплащане за всеки един електронен урок, създаден от учителя. В съответствие с това, което госпожа Габриел говори, че ние трябва да имаме образователните ресурси. Wi-Fi, може би следващата или последващата седмица. В момента имаме 1100 училища, в които Wi-Fi покрива почти цялата територия, над 80% от учебните площи, така че имат, може да кажем, че те имат достъп чрез Wi-Fi до интернет. Ще финансираме на още 700 и ще останат още 600, които до средата на следващата година, дали в края на тази или началото на следващата, се надявам да осигурим финансиране за последната една четвърт от училищата. Трябва да разширяваме възможност за фронтално обучение също така. Това са интерактивни дъски или пък проектори, което е най-може би най-лесното и
относително най-евтиното обучение чрез информационни технологии. Другата промяна, която ние трябва да стимулираме, която очакваме, всъщност самата промяна в системата при следващите десетилетия, години и десетилетия ще се случва не толкова отгоре надолу. Не може да очакваме, че се случва толкова отгоре надолу. Самото министерство, не само ние, Българското министерство на образованието, но всички страни, Министерството на образованието не са готови в днешния свят, който скоростта, разнообразието, обема на промените до такава степен се увеличава да продължават да променят системите с инструкции отгоре надолу. Все по-голяма част от промените в системите на образованието ще се случват отдолу нагоре чрез иновации. Затова пак разчитаме на учителите. И трябва да променим културата на работа в образователните институции, да я ориентираме към иновациите. Всички политики трябва да ориентираме към стимулиране на иновациите, защото ние се чувстваме все по-непригодни да променяме системата в съответствие с потребностите на времето. И над система изградена по традиционния начин, с традиционните дисциплини, с традиционната класно урочна система. Промяната в образователните системи ще дойде най-голяма степен от учители, чрез промяна в отдолу нагоре, чрез промяна в методите на преподаване. Информационните технологии трябва да стимулират иновациите в системата. Политиката на министерство трябва да бъде да подкрепя тези иновации в максимална степен. И четвъртото, това е точно това свързване на уменията, което споменах в началото. Бъдещето, предизвикателството на бъдещето е да свържим изчислителната мощ на машините, на изкуствения интелект с социално-емоционалните умения, отговорността, ценностите на човека.